въпреки всичко. Автор Диана Иванова. Така важно е да се вслушаме в себе си, когато трябва да направим нещо. Дори понякога да не разбираме защо, а за другите това да изглежда като пълна лудост. Но сърцето ни подсказва, че точно това трябва да направим. Въпреки всичко, така важна е подкрепата на човека до нас, защото чудеса се случват. А нашия партньор достатъчно земен да ни остави да летим в облаците, въпреки всичко. Така важно е да бъдем там, където искаме да сме. И макар живота да ни спъва, да рискуваме, въпреки всичко. Така важно е да не оставяме страховете да обсебят съзнанието ни. Да се научим на това от децата ни. Защото трябва да сме щастливи, въпреки всичко. Така важно е дори само понякога да повярваме в невъзможното, че се случват невероятни неща в света и в самите нас. Защото надеждата може да е единственото нещо, което ни е останало. Да не се отказваме от мечтите си, въпреки всичко. Автор Диана Иванова. Можете да поръчате книгата ми на телефон 0877 350 344.